На 5 май президентът Румен Радев връчва мандата за съставяне на правителство на БСП. Лидерът на партията Корнелия Нинова каза. С ГЕРБ не може да се водят никакви разговори. Това е така пред скоби извадено. Прокурори от цялата страна протестират заради приетите на първо четене промени в закона за съдебната власт, които предвиждат закриване на спецсъдилищата и спецпрокуратурите. Външно министерство обяви помощник на военното аташе в руското посолство за персона нон грата и поиска Русия да окаже пълно съдействие в разследването на взривовете и опитите за отравяне на Емилиан Гебрев. Как реагира Кремъл? По света и у нас 18 започва Добър ден. Президентът Румен Радев връчва мандата за съставяне на правителство на БСП на 5 май в 11 часа. Лидерът на партията Корнелия Нинова свика този следобед изпълнителното бюро на заседание. Решението каква ще бъде позицията на БСП обаче ще се вземе на Национален съвет на партията. От заседанието сега ще включим Тихомир Игнатов. Тихомире, какви новини има от изпълнителното бюро на БСП? Добър вечер. Политическата интрига около третия мандат се задълбочава. За сега от БСП остават изключително пестеливи относно коментарите за това какви ще бъдат политическите им ходове от тук нататък. В момента се намираме в Народното събрание, където се проведе извънредното заседание на изпълнителното бюро на БСП, което беше насрочено по-рано днес от Корнелия Нинова. Вместо на Позитано 20 заседанието се проведе в стаята на парламентарната група на БСП. Заседанието приключи буквално преди няколко минути. Новината е, че Националният съвет ще се проведе на 1 май, но нека да видим какво още каза лидера на БСП Корнелия Нинова. Изпълнителното бюро може и не за решение само за свикването му ден, час и осигуряване на членовете на Националния съвет. Заседанието ще бъде съвместно с парламентарната група, тъй като по процедура, нашия устав и правилника на групата и конституцията, парламентарната група също трябва да се произнесе. Така че ще бъдем Националния съвет, парламентарната група и коалиционните партньори. Това е реда и правилата в партията за вземане на такова решение. Именно на Националния съвет ще стане ясно какъв ще е политическия ход на БСП. От сега стана ясно, че никакви разговори с ГЕРБ на този етап не могат да бъдат водени. Днес имаше и още политически коментари след изказването на Корнелия Нинова. Нека видим още. Да се изненадаме от една лицемерна коалиция, която може да се появи, но всички ще гледаме и ще се смеем заедно на това, което може да се случи следващата седмица. Благодаря. Имате ли прогноза, ще съберат ли достатъчно гласове или вървим към избори? Всичко зависи от пленарна зала. Като гледам нещата, вървим към избори, но до последно можем всички да се изненадаме, защото това, което се опитаха да направят срещу българите в чужбина, наистина беше срамно и арогантно, но за това станахме на крака в крайна сметка. Ние им стигнаха гласовете и нашето предложение беше прието, за да може всички българи в чужбина да ги накажат на бързи избори. Водещото за мен е като персона. Водещото е тези хора да стават за работа. Ако стават за работа, не ме интересува дали са партийни активисти или са граждани без партийна принадлежност. Но за мен е водещо те да стават. Защото ми омръзна някой да идва да си прави една кратичка биография някъде в някое министерство или някъде в някой парламент и изведнъж да става политическа фигура, който ставал да ръководи всичко. Право на президента на републиката е да избере коя ще е третата политическа сила, на която ще връчи мандата. Ние не оспорваме неговото право. Бих искала обаче да апелирам към Българската социалистическа партия при вземането на решението дали ще правят някакви консултации, да върнат бързо мандата, защото ясно е математически, че без ГЕРБ и Има такъв народ не може да се състави правителство. Те с нас не желаят да разговарят. Има такъв народ са заявили, а и ние имаме решение, че няма да
участваме в управление с тях. Очакван ход на президента, логичен от гледна точка на волята на избирателите, но волята на нашите избиратели е много ясна. Ние през цялата кампания много ясно сме казвали, че не можем да подкрепим управление с мандат на БСП и тази наша позиция остава непроменена. Мисля, че става неизбежно отиването на избори. Впрочем, аз го предсказах още в нощта на изборите, като как, че този парламент може да издими като мокър фас. Мисля, че наблюдаваме това се случва. Виждаме в зала, че всъщност се прави кампания много повече, отколкото законодателство. Така че това е положението. Движението за права и свободи изразихме нашата позиция и начина на разчитането на изборните резултати, а именно, че българските избиратели на 4 април избраха промяната. Освен това, не имахме възможност и да заявим нашата позиция, че партиите, които загубиха избори, говоря за ГЕРБ и БСП, ние няма да ги подкрепим, ако те предложат кабинет. Връчването на трети мандат не случайно е предвидено в Конституцията и с оглед на това би било добре тези, които получат третия мандат, да се опитат да потърсят съгласие в Народното събрание за определени политики. След всички коментари, които видяхме, още веднъж да кажа, че Националният съвет на БСП ще се проведе на 1 май, т.е. в събота, за да се реши какъв ще е политическият ход на партията след връчването на мандата. Депутатите приеха промени в изборния кодекс. Очаквано ГЕРБ атакува предложенията на вносителя от Има такъв народ за отпадане на ограниченията за изборни секции в чужбина, разпускането на Централната избирателна комисия, видеонаблюдението при броенето и за оставане единствено на машинното гласуване. Депутатите удължиха работното си време до приемане окончателно на поправките в изборния кодекс. Повече от Деси Маркова. Здравейте! Депутатите решиха да отпадне ограничението за образуване на секции в чужбина като брой. Те направиха това, като всъщност намалиха броя на заявленията, които трябва да бъдат подавани, за да бъде образувана секция. Остра размяна на реплики предизвика изказване от БСП за това, че останалите партии в парламента с това решение обслужват интересите на Движението за права и свободи. Дебат имаше и по темата за назначаването на ЦИК. Според ГЕРБ от Има такъв народ дават повече правомощия на президента, който ще скоро и в кандидат президентска кампания. Чуйте ги какво си казах още. Кого обслужва това предложение? Трябва да се отговори веднага. То обслужва Движението за права и свободи. То връща Република Турция като решаващ фактор в българският изборен процес. То позволява на Анкара да е брокер в българския парламент. Тук няма мисъл за вас, тук има лицемерие. Най-вероятно ще видите мнозинство от ГЕРБ и БСП. Беше уникално глупаво съсредоточаването, все едно ще гласуват турци. Там е акцента. Всъщност говорим за български граждани, които са по целия свят. Вие като се погледнете в огледалото, виждате нещо друго. Както ви попитаха хората в Великобритания. Този текст вече беше гласуван, ако не сте разбрали. Вие орязахте възможността на българите в чужбина да гласуват. И това е срамно. За мен са по-важни не тези, които плащат данъци на английската кралица и на някой друг, а българите, които живеят тук и плащат данъци за нашите пенсионери. Когато се изговарят някои неистини в залата, да правите забележка, защото в България няма български турци, а има турци, родени в Република България. Вие давате повече правомощия на президента, на който аз лично нямам вяра. Как ще ми гарантирате, че следващите избори ще бъдат честни? Как този човек излезе и взе страна? Когато един президент вземе страна, аз не съм сигурен в неговата безпристрастност. А вие давате в него още един лост в следващите парламентарни избори. И върха на наглостта е, че самия той ще бъде избиран с ръководство от ЦИК, което той ще назначи. А що се отнася до фиксацията ви за президента, много сте забавни. Знам къде ви стяга чипика, образно казано. Проблема е, че той, президента, ще издаде указ за членовете на ЦИК, които всички парламентарно представени партии ще предложат. Той няма да се избира. Той ще назначи тези, които ние предложим. А за Радев
Що не си говорите с него направо, директно? Прокурори от цялата страна протестираха заради приетите на първо четене промени в закона за съдебната власт, които предвиждат закриване на спецсъдилищата и спецпрокуратурите. Прокурорите видяха в приетите на първо четене от парламентарната правна комисия промени, с които се закриват специализираните съдилища и прокуратури, лобизъм. Според представителите на държавното обвинение, целта е да се унищожат, по думите им, работещи структури заради интересите на чужди държави, както и за да се осигури личният интерес на разследвани и подсъдими. Определени обвиняеми и подсъдими, които разполагат с значителни парични средства, да избегнат наказателна отговорност. Ние не можем да си обясним каква е друга целта. Шефката на специализираната прокуратура подчерта, че благодарение на работата на колегите и мониторингът върху страната ни по тема организирана престъпност е свален от Европейската комисия. Според Маджарова, през последните години работата на специализираните съдилища и прокуратури е дала добър резултат. Тук сме, защото според нас, по вътрешното ни усещане, върховенството на закона отново е в опасност. Тук сме заради обикновените български граждани, заради гражданското общество, защото то следва да бъде информирано. Протестът на прокурорите и следователите беше подкрепен и от обвинител номер едно. Иван Гешев подчерта, че е при колегите си не в качеството на главен прокурор, а като редови магистрат. За да подкрепа колегите си, които от друга страна са тук, за да демонстрират, че искат да защитават интересите на българските граждани и общество. Аз съм само по тази причина тук. Час след протеста на извънредно заседание се събра прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет. Според кадровиците, приятите от депутатите промени в закона за съдебната власт и НПК нарушават принципите на законност, разделение на властите и независимост на съдебната власт. Според прокурорската колегия, закриването на специализираните съдилища и прокуратури ще възпрепятства приключването на вече започнали дела и разследвания. Изразяваме острото си несъгласие от така приетите промени в тези два закона, като считаме, че същите представляват засягане на принципа на законност, на принципа на правовата държава и на независимостта на съдебната власт. Декларацията на прокурорската колегия е изпратена до Европейската комисия, Европейския парламент и посланиците на страните членки на Европейския съюз, Съединените щати и Великобритания. Външно министерство обяви помощник на военното аташе в руското посолство за персона нон грата и поиска Русия да окаже пълно съдействие в разследването на взривовете и опитите за отравяне. Външният министър Екатерина Захариева проведе сериозен разговор с посланика на Руската федерация в София сутринта. По-късно говорителят на Кремъл Дмитрий Песков нарече позицията на България и Чехия шизофренична. Иво Никодимов, включваме сега на живо с още информация. Иво, здравей! Здравей, Нора! В Facebook профила си външният министър в оставка Екатерина Захариева написа, че е заявила пред руската посланичка днес, че България е страна партньор в Европейския съюз и НАТО, но това не означава, че страната ни има стопани, каквато пък теза няколко дни по-рано изрази Елеонора Митрофанова пред някои български медии. Захариева подчертава, че българските служби работят единствено и само в интерес на националните ни интереси и е поискала Руската федерация да окаже пълно съдействие на страната ни в разследването на взривовете в български оръжени складове, унищожаването на веществени доказателства при пожар и отравянето на трима български граждани, за да могат да бъдат разкрити извършителите на тези действия и съответно предадени на съд. По-рано от днес Екатерина Захариева обсъди какво ще разговаря с руската посланичка на оперативна среща с българския премиер в оставка Бойко Борисов. Знаете, че нашия стремеж е да развиваме равнопоставени и нормални отношения с тях, но винаги, когато се засяга националната сигурност на Република България и се извършват действия в нарушение на международните ангажименти на двете страни, ние реагираме. Особено за палежа в склада беше извършен толкова професионално, че чак сега, когато подредиха целия пъзъл, стана ясно, че и той не е случайен.
а са изчезнали и изгорели веществените доказателства от предишните взривове. Така че, вчера и прокурорите много ясно казаха, че докато тече следствието, по-малко да се говори, но безкомпромисно. Аз съм убеден, че ти ще можеш много ясно да разграничиш дружбата, православието, църквата, всичко това, те са наши приятели. Няма да шпионстват тук. По време на срещата Екатерина Захариева е обърнала внимание на Елеонора Митрофанова, че някои публични коментари на официални руски представители българската страна възприема като напълно неуместни и е заявила, че Министерство на външните работи си запазва правото на ответни действия, като настоятелно е помолено руските дипломати, които са акредитирани в България, да не се занимават с дейност, която е несъвместима с Виенската конвенция за дипломатически отношения. В 11:00 точно нашата камера видя как Елеонора Митрофанова напусна сградата на външно министерство. Въпреки, че ни забеляза, че стоим отпред, тя не пожела да слезе от автомобила си и да отговори на въпросите, които имаме. По-късно във Facebook профила си дипломатическата мисия на Руската федерация у нас подчерта, че Митрофанова е получила нота, с която сме обявили за персона нон грата, помощник, както и ти каза, Нора, на руския военен аташе. Реакцията дойде от говорителя на Кремъл Дмитрий Песков. Ответни мерки, разбира се, виждате, че има. Русия реагира и ще реагира. Подобни абсолютно неприемливи, провокационни стъпки и абсолютно неприемливи и неоснователни, лишени от доказателства обвинения към Русия, няма да останат без реакция. Във всеки случай, действията на Русия ще отговарят на нашите интереси. Разговорът Захариева Митрофанова дойде точно ден, след като българската прокуратура обяви, че е заподозряла шестима руски граждани, служители на руското ГРУ, в действия по взривяването на военни складове и производства в нашата страна. Иво, благодаря за включването. От 1 май отпада изискването магазините за хранителни стоки да осигуряват коридор за пазаруване на възрастни хора в часовия диапазон от 8:30 до 10:30. От днес отварят баровете и дискотеките. Възможно е още в края на юни да постигнем колективен имунитет, ако двойно увеличим темпа на вакцинацията. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов. Утре отварят зелените коридори в цялата страна. Ще се вакцинира предимно с Pfizer. И пак да кажа, ако запазим този темп на вакциниране, който е в момента, края на август България ще постигне колективен имунитет. Ако увеличим темпа на вакциниране, тъй като имаме възможност да го направим, благодарение на доставките, които имаме на ваксини, през месец май са 50 000 на ден от Pfizer, през месец 50 000 на ден можем да вакцинираме, в юни можем да вакцинираме по 55 000 души на ден. Ако тези темпове можем да ги осигурим като брой вакцинирани лица, още в края на юни можем да постигнем колективният имунитет. Вакцинационният сертификат трябва да улеснява свободното движение в Европа без да създава дискриминация. Това се съдържа в позицията на Европейския парламент за COVID-сертификат, която беше приета днес от евродепутатите. Сертификатът може да е в дигитален или хартиен вид, ще важи най-много 12 месеца и няма да служи като документ за пътуване, нито ще е предпоставка за упражняване правото на свободно движение. Притежателите на сертификати не бива да подлежат на карантина, самоизолация или тестване. Страните от Евросъюза трябва да осигурят достъпно и безплатно тестване. С тази позиция Европарламентът ще преговаря със Съвета на Европейския съюз. Целта е сертификатът да бъде одобрен преди летния сезон. И накрая, днес е Велики четвъртък, денят, в който Православната църква с богослужение напомня за последните дни на Исус Христос. По традиция много вярващи, спазвали Великденския пост, се причастяват на този ден. На Велики четвъртък и на Велика събота се боядисват яйца. Пожелавам ви весели и светли великденски празници, а сега останете с предаването още от деня и Надя Обретенова.